Ще започнем с един болт, който изглежда твърде семпъл като детайл, но в него има доста важни елементи, които трябва да коментираме. На първо време, как се изработва болта и какво представлява той. Има глава, има тяло, като връзката между това тяло и главата на болта са стандартни, те са зададени от стандартите, които се използват основно, ние ползваме ISO, DIN и BDC, но в зависимост от това болта за каква машина ще се използва, дали ще бъде за машина, която ние изработваме или ще бъде заместващ на някаква машина, която примерно е произведена в Съединените щати и е в друга измервателна система, примерно като ANSI, като инчова система и така нататък, но ние ще говорим за болт. Болтовите са стандартни, като дължина на тялото, размер на главата и съответно размер на ето този шестостен. В случая шестостена е 17 мм, което означава, че този болт може да бъде отвит или завит с помощта на ключ 17. Съответно, болтът е М12 по 1,5 и дължина на тялото 50 мм, като от тези 50 мм 30 са с резба. Когато говорим за резби в SolidWorks, трябва да знаете, че има два типа резба. Аз тук съм си направил една резба, която ще я нарека визуална, и тя включва в себе си една спирала, която е изградена, Helix and Spiral, като този Helix and Spiral е използван, за да се създаде път, по който ще стане самото изрязване на резбата, визуалната резба. И тук съм използвал един Cut Swept, при който съм направил едно изрязване чрез тази спирала. Какво е важно да кажем? Много рядко ще ви се налага да използвате визуалната резба. Това може да бъде в някакви детайли. Примерно направили сте опаковка за вода, бутилка за вода, за шампуан и така нататък. И там знаете, че имате капачка, която има една или две резби. Също се отнася и за гърлото на бутилката. Тогава там може би ще ви се наложи да направите тази резба. Как се прави обаче тази резба чрез отнемане или чрез добавяне, ще го демонстрирам в някои от следващите лекции или упражнения. Ще намеря време, тъй като е важно, но пак повтарям, не е необходимо, когато правите детайли, които ще бъдат изработвани, да им правите резби. Дори визуално, когато правите неща, да кажем детайли, които са закупени, не са произведени, но искате да ги включите в вашата злобена единица, не им правете тази реалистична резба, защото в крайна сметка реалистичната резба ще се окаже проблем. И в тази връзка аз ще скрия реалистичната резба и ще кажа, че в този болт имам втори тип резба, който съм създал с помощта на командата Insert, Annotation и ето тук долу имам Cosmetic Third. Тази резба обикновено става част от елемента, към който е приложен. В случая ето този Boss Extrude, цилиндричната част. Освен скетча, чрез който съм го изградил, имам и Cosmetic Third. Когато отида и избера редактиране, съответно съм показва кой ръб съм избрал. Ето тук имам един Age. След това стандарта, който съм избрал. След това типа машин, т.е. машинна резба, има и само Straight Paper Tapet Thread. Това е така наречената тръбна резба, която се нарича инчова. Използва се основно при резби, които са за направата на тръби, които трябва да бъдат събрани и изглобени.
Резбата е, нейният размер е избран да бъде M12 по 1,5. Фактически резбите, които можем да избираме, ги има ето в този прозорец, като съответно M12 има тук три възможни резби, като имаме M12, която е по 1, M12 по 1,25 и M12 по 1,5, като M12 по 1,25 и 1,5, тази, която съм избрал, са резби, които са съответно с по-едра или по-ситна резба. В зависимост от това каква резба сте избрали, M12 стандартна или, кажем в случай, M12 по 1,5, тази резба ще бъде изобразена и ще трябва да я окажем. Когато изпишем само M12, ние получаваме M12 по 1. Съответно, тук е показано колко е вътрешния диаметър на резбата. Фактически, ако трябва да направите резба на отвор и отвора трябва да го пробиете, за да зададете 12 по 1,5, трябва да го направите 10,344 мм или 10,4, няма значение. Може да го направите и 10,5, отново ще сработи. Съответно, имаме блинт. Блинт е възможност за задаване на резбата с определена дължина. Можем да използваме Up to Next и Throw All. В случая съм използвал блинт и съответно 30 мм. Когато я задам тази резба, тя не се вижда, защото е козметична, не се изобразява. И единственият начин да бъде видяна е в последствие, когато правим нашите чертежи. Така, след като съм направил детайла си, който изглежда супер семпъл, аз ще го запиша и ще продължа от тук насетне. Мога да стартирам файл New, съответно да си избера, че ще правя чертеж и така нататък, но правилният подход е, когато имате детайл и той е отворен и искате на него да му направите чертеж, е добре да изберете Make Drawing from Part. Когато изберете този метод, директно ще бъдете, т.е. първо ще бъдете попитани за формата, а в последствие ще бъдете попитани как да поставите детайла и да изберете неговата гледна точка. За сега ще спра обаче с детайла, тъй като искам първо да ви покажа форматите. В случая, когато стартирате направата на чертеж, дали ще изберете от нов детайл, само детайл, без да посочвате на кой детайл ще правите чертеж. Тук се отваря един диалог в прозорец, в който виждате няколко стандарта. Понеже при инсталирането на SolidWorks съм избрал да бъде ISO стандарта, имам A0, A1, A2, A3, A4, като по подразбиране ми е избран A0, но мога да избира и A4. Ако избира A4, този формат ще бъде правилен, но той е ориентиран към английско говорящите клиенти на SolidWorks и възможно е самата таблица да е малко по-различна от тази, която познаваме. Ако е необходимо да зададем празен лист, ако не искаме да използваме формат, бихме могли да използваме Custom Sheet Size. Тогава листа ще бъде бял, без никакъв елемент и съответно ще мога да задам размерите на листа си 210 на 294, като този Custom Sheet Size ми е дошъл от A4, който е избран по-горе. Ако искам или не съм сигурен, примерно A2 какъв ми е формата, избирам си A2 и казвам Custom. Тогава имам 594 на 420, това е в режим Landscape или картина. В случая обаче за мен ще бъде важно да бъде A4. Ще избира да използвам първо да покажа самия формат и да кажа няколко думи за него. Когато стартирате чертежа си, имате ето тук, сега тук този прозорец излезе и ми показа моя детайл с всичките му изгледи. Аз обаче ще се откажа и няма да го използвам на този етап. Само ще коментирам неща свързани с таблицата. Формат A4, това е външния лист на размера. Знаете, че около 5 мм при принтерите, от 5 до 7 мм, в зависимост от качеството, не може да бъде печатано
И в тази връзка се оставя едно поле отвън, което е точно 5 мм, като отгоре, отдясно и отдолу са 5 мм, отляво са 20 мм. Като при този формат има втора рамка, която върви на още 5 мм. И тук са обозначени зони, като зоните са съответно започват от А до F, от двете страни и съответно от 1 до 4. Аз лично съм виждал такива обозначения, но в интерес на истината, тъй като БДС го няма това нещо, не съм се интересувал какво означават и за какво се използват. Малко е като при изобразяването на карти и е възможно да е свързано с правата на някакви мапинги или карти за при тяхното изработване, за да може да се използват примерно едно А, едно F, едно E и така нататък като обозначение. Съответно, другия важен елемент, който тук се появи, това е така наречената таблица. Като тази таблица в случая е вярна. Какво можем да кажем за нея? Имаме зона, в която се оказват какви са толерансите или размерите, които при определени размери и ъглови измервания могат да се зададат границите или точния клас на точност, как се приключва детайла, какво се прави с острите ръбове. Казано е чертежът да не се скалира, т.е. когато се копира, да не се използва различен от едно към едно елемент, тъй като е прието чертежите, където има размери, да се използват размерите, но ако няма размери, този размер липсва или размер липсва, бихме могли да измерим от чертежа и за това се съобразяваме с размера на или скалирането на самия детайл. Revision, това е версията на чертежа, на детайла и така нататък. Тук има място за изписване на текст. Предполагам, че е свързан с институцията, в която е направен, примерно фирма, Русенски университет и така нататък. В тази зона имаме места за хората, които, примерно, човека изчертал чертежа, drawing, check it, approve it и така нататък, quality assignment и така нататък. Тук се изписват имената на хора, които са изчертали, проверили, одобрили, хора, които са от производството, хората, които са от качествени отдел, съответно подписи, дати. Тук имаме материала, теглото. Съответно тук има scale 2 към 1 е в момента, но той може да бъде променен. Съответно имаме лист 1 от 1. Тук имаме един лист, но можем да добавяме с ето този бутон и следващи листи към този чертеж, тъй като това е допустимо. Името на болта и това е номера на чертежа или това е името, което аз съм задал, защото ето вижте болт, долна чертичка М12 по 1,5, 50 по 30. Тоест аз съм си описал болта и това е неговото име, което се появява ето тук. Това е името на файла, който съм създал. Така че на по-късен етап, когато попаднете в подобни фирми, ще разберете, че повечето фирми номерират или наименуват файловете си така, че те да бъдат разбираеми и да могат да бъдат вкарани в някаква система. Съответно се приема, че това е номера на чертежа или на детайла. Тези неща не са толкова важни. Тук е формата, който сме описали и така нататък. Има и още някакви данни, но този формат е единствено удобен за вас, ако правите единични чертежи. Ако обаче трябва да правите повече или сте във фирма, която се занимава, която е българска фирма, тогава ще трябва да работите по BDS стандарт. В случая аз имам един такъв файл, който съм направил през предходните години и ще ви покажа как ще заменя този формат. Замяната на формата става последния начин. С десен бутон върху екрана, но не върху някакъв елемент от чертежите, т.е. върху някои от детайлите,
Отивате и търсите, сега ще потърся Properties. А, ето го Properties. Когато отворя Properties, се отваря подобен диалогов прозорец на този, който ние сме избрали. И какво е важно обаче? Тук да кажем още няколко неща. Как се казва шиита? Шиит едно се казва. Не е необходимо да го променяте, но ако желаете, може да напишете примерно лист 1. Scale 2 към 1 може би е добър този скел. Ако не е необходим, ще влезете и ще го промените. Важно да знаете, че мащабите не могат да бъдат произволни. Те са по определена схема и примерно са 1 към 1, 1 към 2, 1 към 5, 1 към 20, 1 към 50, 1 към 100 и така нататък. Тоест, вървят в тези граници, когато имаме чертежи, при които увеличаваме и чертежи, при които намаляваме. Тоест, 2 означава, че 2 единици от чертежа отговарят на 1 единица от реалния детайл. Тоест, когато имаме 2 към 1, 5 към 1, 20 към 1, 50 към 1, 100 към 1, това означава, че детайлът ни е прекалено малък и съответно мащаба му е с увеличение. Когато имаме 1 към 2, е обратното. Детайлът ни, изображението има една стойност, а фактически детайлът ще бъде с две стойности. Tape of projection, много важно нещо. По принцип Third Angle, това е американския стандарт за изобразяване на детайлите. При тях отново имаме склопяване надясно и склопяване надолу, само че при склопяване надолу виждаме долната част, а при склопяване надясно виждаме десния изглед, докато в ISO или в BDC е прието да бъде First Angle. Сега добре е да си изберете First Angle, да го поправите. Има начин, по който може този First Angle да ви стане по подразбиране, но сега няма да го коментирам, тъй като сигурно няма да ви се налага да работите и да създавате чертежи. Ако създавате чертежи, ще може да тогава да откриете как да обърнете автоматично на First Angle, но по подразбиране, независимо, че сте избрали ISO, е зададен Third Angle. Тогава може да изберете и други формати. Тук аз съм се създал в ето тази папка, където има тук, в ISO стандарти. Съм се създал един формат, който се казва A4BDC. Фактически аз ще го избира него. Вие също може да се зададете свои формати. Имам го ето тук пред вас. Фактически аз съм използвал същата рамка, само че съм си начертал друга таблица. Като таблицата в случая, какво съм направил? Първо, ако правих тази таблица, за да е чертежите ми да бъдат мъкнати в папки, щях да направя ето тук 20 мм, аз съм го направил 15, но отстрани са 5 мм. Тези 10 мм нарочно съм постъпил по този начин. Форматът е правилен, но съм разширил някои от клетките. Таблицата по ISO представлява следното нещо. 55 мм е височината от този ръб до този. И съответно в него има една таблица. В случая съм я използвал, за да укажа, да създам една таблица за точност, която указва, че ако имаме линейна размерно от 0 до 6 мм, допускът е плюс-минус 0,6 мм или общо 1 десета, т.е. 12 стотни е общата стойност. Съответно при размери от 250 до 400 мм допускът е половин мм или 56 стотни. Съответно имаме измерил, опис, подпис, дата, разработил някакво име, проверил някакво име, одобрил. По принцип може да е шефа на отдела, който не е необходимо да се записва. Подписите се полагат, датите, в случая тук датата 23.11.2021 е днешния ден. Тук имам Русенски университет.
Имам материал, имам мащаб, имам лист, имам маса в грамове обаче и съответно тук ще излезе тайтъл на самия детайл, тук ще излезе името на файла или номера, а материала ще се появи ето тук. Когато създам такава таблица, как тя може да бъде редактирана? Примерно, ако си отворя един формат на ISO A4, как мога да го редактирам? Най-лесният начин за редактиране, и е хубаво да се направи преди да започнете да правите чертежи, да изберете десен бутон. Ето тук в това поле имаме Edit Sheet формат. Когато изберете Edit Sheet формат, де-факто отваряте за редактиране формата и може да променяте неща. Примерно искате да допишете ето тук в забележка нещо. Сега тук за забележките да окажа, т.е. да направя една бележка и да кажа, че това е изключително важно нещо да има ето тези бележки. Примерно първата бележка е 3D моделът е в мащаб, да се ползва само за сведения. Има хора, които казват, ама аз примерих един размер, не го видях в чертежа и го примерих от 3D модела, затова изрично е написано, че моделът е в мащаб и да не се ползва за сведения, да се ползва само за визуално сведение, не да се мери от него. Непосочените отклонения са по 12-ти клас на точност. Да се ползва таблицата при необходимост. Фактически 12-ти клас има таблици по BDSA и по ISO и фактически тази таблица отговаря на този 12-ти клас на точност. Непосочените фаски да се изработват с, аз съм записал предния път, 0.5, но да кажем искам да го редактирам, кликвам два пъти както в Corel се кликва, изписвам си 0.2 и казвам непосочените фаски и закръгления, нека да напиша и закръгления, да се изработят с така, може би закръгленията трябва да ги посоча по друг начин. Така, фаски, това ще си го копирам и след 0.5 и така и закръгления с R 0.2 мм. Така, бих могъл да премина на нов ред, бих могъл да си отместя този текст малко по-насам. Сега тук има важни неща, които виждате и са визуални тук. Това са нещата, които могат да бъдат направени като линк. Ако застанете върху ето този текст и кликнете два пъти, ще влезете вътре и ще видите, че има някаква връзка. Фактически той казва, вземете от шиита SVE SolidWorks Title и го поставете тук, т.е. заместете го. Под него поставете SV Subject и отново поставете. Това е чрез линк. Тук също имам линк. Ето го този линк. Ще вляза. Той е също свързан към SolidWorks FileName. Сега, примерно, искам да добавя някаква нова информация. Обаче тук има един тънък момент, че за да добавите информация от някакъв файл, трябва да знаете откъде взимате информация. Така че аз ще затворя, ето тук става затварянето на Edit Sheet формата. Сега какво е важно? Когато сте в Edit Sheet формат, може да изберете файл и Save Sheet формат. Когато изберете Sheet формат, отваря се диалогов прозорец. Името, което сте имали, се отваря тук. Ако искате да му дадете друго име, може да го зададете. Аз ще избера директно да го запиша. Ще ме попита дали искам да го подменя. И от тук на сетния A4 форматът ми ще има добавено и закръгление с R 0.2 мм да се правят. От тук се приключва редактирането на шиита. И когато спрете с редактирането на шиита, тези елементи не могат да бъдат хванати. И какво е важно? Важното е, че сега нямаме попълнени никакви елементи. Ако искам да създам чертеж, единият начин е да отида в View Layout, да се избира 3D стандартен изглед и ето тук ще ми се отвори един диалогов прозорец, но в новите версии направиха така, че ето тук има нещо като чертежче и имаме View Palette. Когато изберете View Palette, ако не ви се вижда вашия детайл, в случая се вижда, ето от тук отивате и го избирате.
По принцип всички отворени детайли, в случая аз имам отворена центрофуга, имам и болт, на по-късен етап ще ви покажа как се прави чертеж на сглобена единица, но сега в случая е по-добре да ви покажа само болта. Избирам болта, ако не се виждат тези неща, му казвам да го обнови. След като съм избрал тези неща, ще трябва да си избера един изглед. Примерно ще реша да започна с ето този изглед и в момента в който го избера, всички неща се сглобиха и другото важно нещо, мога да създавам детайли. Само че обърнете внимание, в момента детайла ми трябваше да бъде в обратна посока, тъй като виждам резбата. И това показва, че болтът е горе-долу, ето така срещу нас. Което означава, че не е правилен изгледа. Ще трябва да го редактирам, така че ще се откажа. Оставям само този детайл за сега. По принцип, когато стартирате, ето тук има Auto Start Projection View, т.е. може да направите няколко изгледа. Хубаво е да отидем отново на Properties и да изберем First Angel. 2:1 е добре, бихме могли да го оставим, в случая ще го оставя, мисля, че не е проблем, но ако прекалено голям ми се получи моя детайл, бих могъл да намаля. Сега, след като е готов детайла ми, мога да посоча този изглед и да избера ето тук Projected View. Когато избера Projected View, тръгвам насам и виждате, че болта се получава окей. Ще трябва да намаля размера и ще трябва да избера друг стандартен, както и да е. Важното е сега само да ви покажа как изглеждат нещата. Когато искате да приключите, избирате Escape и ето тук имате 3D изгледа. Ето за този 3D изглед говорех, че хората могат да тръгнат да мерят някакви размери от тук. Затова изрично е посочено, че 3D изгледът е само за сведение. Имам моя детайл и ето е козметичната резба и изглежда по начин. Ако бях оставил другата резба и бях я скрил, тя щеше да се появи като нарязана, щяха да се виждат линиите, т.е. направо щеше да се личи резбата, но нямаше да мога да уразмерявам. А имайте предвид, че това е изключително важно при уразмеряването, тъй като понякога ето този размер, за да го вземете, ще е добре. Сега ще променя мащабът, тъй като ми е твърде голям. Ще отида отново в Properties. Ще си избера 1:1. И виждате, че детайлите ми станаха по-малки. Сега, тъй като ще правя чертежи, са ми необходими доста място ще ми бъде необходимо за уразмеряване. Важно нещо да кажа. В някои случаи ще получавате ето така наречения кръст от осеви линии, който ще ви позволя, но тук забележите, нямате осева линия. Как се добавя осева линия? Добавянето на осева линия станва в Annotation и ето тук имаме Center Mark и Center Line, като когато изберете Center Line е достатъчно да посочите някои от ръбовете. Не е необходимо да го правите чрез изчертаване с Sketch, да отидете до тук, да си берете осева линия. По-хубаво да си ползвате Central Line, тъй като тя не е визуализирана и много често липсата на визуализация на Central Line е свързано с това, че е оставено на човека, който ще създаде чертеж да направи това нещо. След като имаме тези елементи, ще преминем към уразмеряване. Това е изключително Sample Detail. Избрал съм го, за да ви покажа нещата, как е добре да се правят. Така, уразмеряването става отново с Smart Dimension, само че тук се спазват няколко основни правила. Първото правило е, когато уразмерявате размери някакви тук, в случая ми излезе 17:00, сега тук може би трябва да си поправя, не, ще го оставя 17:00, е добре. Това указва размера на този шестостен. Тук мога да дам примерно и ето този диаметър, който е само че той е диаметър, а трябва да стане M12. За да го променя, става последния начин. Посочвам си и ето тук ми излиза едно прозорче и вместо Phi избирам
M и вече имам M12. Когато имате някакъв размер и го посочите, примерно ето този размер, тук също имате стойност, т.е. прозорец, в който е Dimension Text. Примерно ето тук може да си изберете, примерно да не се виждат размери, които не са точни. Примерно да бъде само 17, тук да бъде 12, става чрез ето този бутон Unit Perception, брой на елементите след десетичната запетая. В случая не беше необходимо, но все пак трябваше да ви покажа откъде да ги показвате, защото ще има ситуации, в които ще се получи размер от типа 12,02 и вместо да пише 12,02, по-хубаво да изберете да пише Phi 12, размер 12 мм. Тук няма да се добавят обаче милиметри. Така, оказахме този размер и вече в другия изглед ще добавим още размери. Примерно дължината на болта, който е 58 мм. Дължина на тялото на болта, който е стандартно и то трябва да бъде 50 мм. Само че не мога да хвана линията. Ето хванах я. Не ме пуска да хвана линията. Ще отида по-близо или ще хвана някаква точка, но да, виждате как цвета се промени и сега вече мога да задам и 50 мм дължина на тялото и съответно трябва да задам дължина на резбата, която заставайки към даден ръб, направих едно размеряване от началото на болта и остава да задам отново ето тук размера на резбата. Тя отново се появява като фи. Мога да отида ето тук и виждате, че имам мод диам. Т.е. ако понякога ви е необходимо да добавите някакъв символ, примерно искате да добавите градус, примерно искате да премахнете мод диаметър, изтривате го от тук, заставате в края и искате да добавите градус и кликвате ето върху това градусче и се появява или изписвате текста, обаче много е важно да го запомните, че е в триъгълни скоби и е с главни букви мод дег с едно тире между тях, мод дегри. В случая аз искам да поставя буквата M, защото това е резба M12. Така. Това беше един болт, тези елементи щяха да бъдат напълно достатъчни да го размерим, но нека да си представим, че това е малко по-сложен детайл. И когато аз подготвих болта си, съм направил някои допълнителни неща в този болт. Като пример, ще се върна в болта, как става връщането, избирам си Windows и ето тук посочвам детайла Solid Part от Windows. Отивам самия детайл и тук съм направил няколко неща, които ще освободя. Направил съм едно пробиване на отвор и съответно съм задал една резба, която е свързана с M6. Нека да погледнем колко ми е този размер. 5 мм. Ако ще правя резба 6 M6, то отвора, който трябва да пробия е с Phi 5. Следващото нещо, направил съм едно отнемане в другия край. Ето такова. Направил съм чамфър и един кът револв. Само че искам да го видя. Ето го тук, този кът револв. Едно отнемане след 30 мм, докъдето е, само че не е, това е вътрешната резба. Ето тази козметичната, виждате. Много често се налага, когато особено се ползват, да кажем, тръбна резба или инчова резба, се налага да се прави един прорез, но в случая, за да бъде коректен този прорез, аз ще направя тази резба не 30 мм, а ще направя Up to Next. Тя ще отиде до края. И тогава този прорез, който имам тук, аз ще го направя в... ще го преместя в края, т.е. тези 30 мм ще ги махна. И ето този прорез, който се направи с нож за рязане, ще го сложа да съвпадне с ето тази линия. И тогава, т.е. идеята на този прорез е, когато се направи резба и тя стигне до края,
да позволява при завиването детайла да премине сам, тъй като при направата на резба в края тук остава материал. И де-факто с този прорез се примахва детайла. И фактически това стана като един елемент, в който можем да завием някакъв детайл, примерно да кажем някакъв штуцер, и тук отгоре пак да завием в някакво друго тяло, или това почна да прилича вече на някакъв по-сложен детайл, като штуцер, като разпръскач и така нататък, може да се използва в тази посока. След като съм направил този детайл, тук да посоча няколко важни неща. Ето тук имаме File Properties. File Properties го имаме в File. Ето ги Properties. Дали от тук или от тук ще отворите прозореца, няма значение. Но това са нещата, които са свързани с задаването на някаква информация. Първо в Summary, защото в Custom имаме нещо друго. Тук имаме още една папка. Фактически Summary и Custom са важните неща, където ще използваме. В Summary имаме Author, написал съм себе си, Keywords ще използвам за човека, който ще направи проверка. В коментари съм вкарал 145, 10 броя в продукт. Title, написал съм на български Bold M12 по 1,5, само че тук ще напише 50-50, тъй като промених резбата. В Subject съм изписал на английски, като съм приел, че това ще бъде информация, която търся. В Custom съм изписал Material, който е Plain Carbon Steel, който е ето тук, взет и зададен. И съм задал автоматично изчисляване на масата, като той продукта ще изчисли на базата на избрания материал и обема, който имаме, ми казва, че ще имам 48 грама. Това са данните, които е хубаво да се попълват за детайла. Записвам го този детайл и се връщам в чертежа. В чертежа вече обаче си спомняте, че тук вътре имахме една резба, която освен външната резба, и сега обърнете внимание, когато избира Dimension и посоча, ето, обърнете внимание курсора ми как се промени. Казвам, че имам козметична резба. Аз посочвам самата тънка линия. И сега ще видите, че ще обозначи с M. Отново обаче ми се налага да променям тук буквата. Сега тук има някои други символи, примерно да го сложите в скоби, да направите някаква инспекция и така нататък, да направите подравняване, в случая централно подравняване. Ще остана с ето този. Но обърнете внимание, че не виждам нищо, което е вътре в самия болт. За да видя тези неща, имам два метода. Единият метод е да направя частичен разрез или да направя разрез. Ще ви покажа и двата метода, като по принцип правилния да се направи само разрез. Направата на разрез става в ето този таб View Layout и ето тук имаме Section View. Като Section View има няколко възможности. Може да направите Section View вертикално в една точка, хоризонтално в една точка, може да го направите по две точки под наклон или може да го направите по три точки, тъй като в чертанието има такава възможност, примерно да тръгнете от тук отдолу, да направите тук и да отидете настрани към ъгъла. В случай аз обаче ще си избира, сега тук е важно да изберете коя посоката, вертикална или хоризонтална, на мен ми трябва хоризонтална, тъй като ако избира вертикална, ще трябва да отида върху този изглед, случая ето тук. Посочвам някаква характерна точка, в случая централната, и след като съм готов, казвам ОК и започвам да местя своя изглед. Section или изглед. Когато направя този изглед, да посочим няколко важни неща. Първо, буквите виждате как са вътре. Може да редактирате, да посочите линията и да я хванете, да я отворите малко. Това ви позволява, когато сте хванали само линията в края, да отместите буквите. Другото важно нещо в чертането, в BDS изчертаването е прието изгледът, когато отрежете и го преместите отдолу, буквите ви да бъдат отгоре и тогава използвате флип. Само че
не се обърна. Не се обърна, а трябва да сработи. В случай явно нещо не е наред. Добре, няма значение, че е, така се е получило. Ще опитам още един път, нека да посоча буквите, може би. Не. Обърна. Явно, понеже компютъра ми е натоварен и не сварва да направи тези неща. Съответно, ако трябва да сменя буквата, бих могъл да посоча ето тук и да напиша друга буква. Съответно, частичен изрез, slice section, т.е. slice, да го направите на слоеве. Не съм ги правил тези неща само за учебна цел и няма да се опитвам да ги демонстрирам. Тук имате, показва, че е направена някаква промяна и затова е добре да стартирате, да натиснете ето този бутон, като по този начин завъртяхте и болта. Т.е. срязахте го и го обърнахте надолу. Това е правилният изглед в BDS стандарт. Съответно, тук виждате, че този 48 мм се е изместил с прореза, тъй като резбата е стигнал до тук. Съответно, имам вътрешната част, имам секшън. Ако искате да промените мащаба на някои от елементите, примерно искате на секшън, искате да го промените и да кажете, че той е с различен, превъртате и ето тук имате избора на материала, извинявам се, на мащаба. Казано, използвайте Use a Parent Scale, т.е. използване на родителя, но може да кажете Sheet Scale. Sheet Scale по какво се различава от Parent? Този детайл или този взимат от родителя си. А родителя, по принцип, ако го изберете, ще видите, че има само само да погледна, Sheet Scale и Custom Scale. Sheet Scale е това, което зададохме в Properties, а можем да зададем и различен, но аз ви съветвам на основния елемент винаги да задавате Sheet Scale. Примерно на 3D модела може да зададете да използва някакъв кастъм, примерно да го увеличите или да го намалите, да кажем 1:2, като по този начин ще го направите по-малък. Съответно, може да му зададете как да изглежда, дали да бъде с ръбове, дали да бъде само сянка, дали да бъде ето по този начин или да бъде с съответно да може да се виждат и скритите линии. В случая, тъй като имаме разрез, не е необходимо, ще използвам този формат. Не го правя да изглежда като 3D, а само като изглед. Той е без перспектива и по този начин детайла изглежда, т.е. разбираемо какво има в детайла, че тук има някакъв отвор. Съответно всичко се вижда тук и тук можем да зададем вече допълнителните размери, свързани с дължината на резбата, съответно самата резба можем да обозначим. Отново виждате, че тук се появи само 6 без никакъв знак. Вкарвам M. Сега нещо друго важно, тъй като сме правили разрез, е възможно да сме допуснали грешка, но отново нямаме осевата линия. Отново си избирам Central Line. Съответно, ако има нужда някои от размерите, не съм го обозначил тук. Примерно, ето този размер не съм го обозначил. Само, че не трябваше да избирам бележки, а трябваше да продължа. Примерно, трябва да оразмеря ето този диаметър, Φ10, трябва да оразмеря Φ5, трябва да оразмеря ето тази дължина, т.е. влизането на това, на този диаметър навътре. Така, може да кажем, че вече детайла ни е правилно оразмерен и сега ще кажем няколко думи за инструменти, които съществуват тук. Освен Smart Dimension в Annotations, имаме и други възможности за добавяне. Част от тях, примерно ако искате да зададете някаква бележка, избирате Node. Node може да бъде по два начина. Единият случай е, когато изберете Node и посочите някакъв елемент. Примерно, ето тази фаска не е 0,2, а примерно е друг размер. Тогава може да кликнете и да създадете бележка, която е
насочена и да искате да окажете примерно, че това е примерно 0,5 по 45 градуса, какво се прави? Изписва се 0,5 хикс, 45 и вече за да въведа градус, вкарвам триъгълни скоби, написвам mod-dg и в момента в който изпиша mod degree става 0,5 по 45. Съответно тази също трябва да бъде обозначена, но аз няма да го направя. Когато имате този метод за изобразяване, когато посочите някакъв елемент от чертежа, имате различни начини за изобразяване. Примерно бихте могли да сложите само да погледна. Така, това е от ляво и от дясно. Съответно, тук имате без подчертаваща, това е да отиде в средата, а това е да отдолу да отиде линийката. В BDS е прието, когато имате такива полички, се казват, за обозначаване и задаване на размери, да бъде отдолу. Когато излезете, може да използвате същия размер, за да обозначите и този, но аз няма да го използвам. Втория метод е, когато кликнете някъде в поле, където, т.е. не сте тук и посочите линия, не сте тук и посочите ръб, а примерно сте някъде ето тук, може да напишете внимание, warning или забележка или каквото и да е. Т.е. може да вкарате още забележки или да някакъв пояснителен текст. Т.е. annotation или note ви позволява да пишете такива текстове, които могат да бъдат свързани с оразмеряване, но могат да бъдат свързани с някакви забележки. Така, ако приемем, че това е един болт, кух болт, който има в себе си и вътрешна резба, има и тези неща, какви други неща можем да добавим към този чертеж? Сега ще прескоча тези magnetic line, аутобалони, балони, по-късно ще поя. Ще коментираме surface finishing. Weld Symbol няма да го коментирам какво представлява. Доста така възможности има го и в чертането. Когато имаме заварена конструкция, в случая нямаме такава, може да окажем, че заваряването се извършва по точно определен начин, че е точкова заварката, че е с някаква дължина, вида на заварката, и така нататък. Много неща могат да бъдат доказани, но трябва човек да е компетентен в областта на заваряването, за да ги използва. Surface finishing, това е тъй като когато се правят детайли и сме обозначили, че непосочените размери и непосочените опции са по 12 клас, това означава, че ако болтът е изработен примерно чрез строговане, определени повърхности, примерно ето тази повърхност, която е с резбата, тя ще бъде с неговите характеристики, но ако резбата е изключително важна, бихме могли да зададем и определени изисквания към повърхностите. В случая аз ще задам този знак, примерно ако беше тялото не беше изцяло с резба, а беше частична резба, то тогава можехме в останалата част, освен да обозначим и да зададем фи, т.е. диаметъра на това тяло, да зададем класна точност, а за болтовите винаги е в от 0 в минус, т.е. болтовите никога не се правят с диаметър по-голям от примерно, ако имаме резба М12, диаметъра на тялото не може да бъде по-голям от 12 мм, може да бъде малко по-малък и съответно, ако не е посочен с определен клас на точност или изрично зададени допуски, то тогава можем да кажем, че е с по 12 клас и използвайки таблицата, която е тук долу, виждайки, че от 6 до 12 имаме плюс-минус 900 или в случая ще бъде от 12 до минус 0,18 допуска. Ако искаме по-голяма точност, ще го окажем, но след малко ще коментираме и допуските. Първо да кажем няколко думи за Surface Finishing, как се добавя. Това са така наречените грапавости, които са
се обозначават по два стандарта, с цели числа или с RZ. В случая аз само ще поставя знака, без да указвам някакви специфични стойности, тъй като много отдавна не съм се занимавал. Трябва да се посочи равнината или ето тук да го залепим на осевата линия. След като сме го сложили, можем да отидем да го посочим и да изберем съответно какъв знак ще бъде. Това са различни знаци за грапавости, свързани с начина на обработка, при струговане, при фрезоване и така нататък. Няма да ги коментирам, при леене и така нататък. Когато заставате над тях, се изписва само името на операцията на английски. Съответно, ако се занимавате с такива процеси и се изискват допълнителна обработка, като шлифоване, шлайфане и така нататък, се задават чрез тези знаци, вида на знака, когато го изберете, дали ще бъде по този начин. Тук се пишат стойностите, самото място, виждате колко места има за стойности. Значи тук имаме една стойност, може да дадем, тук може да дадем втора, трета, четвърта, пета. Съответно, това са различни знаци, които са свързани с съответно с гърповостта. И съответно, как да се, тук имаме допълнителни възможности да окажем как да се разположи самия знак и съответно неговите стойности. Аз ще ги примахна, тъй като исках само визуално да видите как се изписват. Това е знак за грапавост. Приключвам, без да добавям никакви стойности. Следващото важно нещо е така нареченото датум. Това са бази. Като базите са неща, които оказват примерно дадена повърхност или ос. Нека да кажем, че ако изберем датум, ето тази ос, която имам, залепвам за нея, премествам се навън и казвам, това ми е база А1. Спрямо база А1 ще задам някаква геометрична Geometric Tolerance, геометричен допуск. Като геометричните допуски могат да бъдат различни. В случая за бол това не е необходимо, но да кажем за някакви валове, бихме могли да зададем съответно, ето аз мога да отида, отвори ми се този делов прозорец, но в гръб мога да отида и да си избера, примерно ето тази повърхност, да кликна тук и да приключа. След това мога да кликна два пъти върху този знак, да си избира символа. В случая, примерно, мога да си избира перпендикулярност. Съответно, когато избира перпендикулярност, неговия знак, съответно, запис на толеранса, една десета, тук ще мога да добавя, примерно, дали да е, какъв да бъде моя детайл. Имам възможност да добавям знаци. Само за секунда, понеже мога да избира няколко. В случай не сработи. Primary, примерно ще задам, първо трябва да го напиша спрямо база А, защото може да има много бази. И едва тогава мога да добавя, това е M. Като всеки един от тези знаци в стандарта е описан, тук мога да въвеждам допълнителни, мога да въведа примерно на тази повърхност, тъй като съм е посочен, мога да проведа друг, примерно мога да кажа отклонение от успореност, от flatness, отново примерно една стотна, като имате в предвид, че по-малка стойност от 0,1, 0,2, 0,3 не е допустимо. И сега тази ми повърхност ще изисква отклонение от перпендикулярност прямо от тази база, спрямо осовата, да бъде 0,1 стотна. Показана е базата, показана е начина, те са два M и L, като съответно има описание в стандарта. За тези от вас, които ще работят, ще ги прочитат и ще ги разбират. Отклонение от равнинност, от flatness. Пак една стотна. Това означава, че този детайл, тази му повърхност е много важна. Може би ще участва в някакъв процес. Или примерно мога да окажа, че ето тази повърхност, която имам тук, или ето тази повърхност,
също е много важно да бъдат съосни, примерно отклонение от цилиндричност. Но толкова за геометричните толеранси. Какво друго мога тук да покажа? Имаме таблици, Revision Cloud, създаване на така, облак за версията, откриване на датуми, когато станат прекалено много базите, които сме написали. Хубаво е базите да бъдат една след друга. Хубаво е, когато имате такова сечение, примерно тази база да не е А, а примерно да бъде Б. Ето тук може да я смените с Б. Тоест, стремете се да не се повтарят буквите, тъй като А, Б, С, за да не стане объркване, да е ясно, това е Section AA, датум Б. Няма значение, че нямат А. Стремете се тези неща да ги правите. И сега да кажем няколко думи за така наречената, наречените допуски. Когато създадете детайл, който е с множество размери и тези размери нямат посочени допуски, било то посочване на класа на точност или посочване на някакви размери. По принцип болтовете си имат своите описание на класове на точност, якости и така нататък. Така че когато си поръчате един болт и укажете по кой стандарт е, какъв размер е и съответно укажете твърдостта му, за него се знае какви са неговите характеристики. Но да кажем, искаме да въведем някакъв клас на точност, посочваме този размер, отиваме до тук и ето тук имаме Tolerance Type. Когато изберете Tolerance Type, имаме няколко типа, като основните са билатерал, т.е. имаме различни допуски, които могат да бъдат и в плюс, и двата в плюс, и двата в минус. Съответно имаме лимит, имаме симетрични и тук имаме някои други видове допуски, които могат да бъдат указани, минимален размер, максимален размер и така нататък. Съответно аз ще използвам билатерал, а при симетричния обикновено задаваме, ето имаме плюс-минус. Когато изберете допуска, той се появява плюс-минус, ето тук отдолу веднага на осевата линия, на оразмерителната линия се появи 58 плюс-минус. Аз обаче ще сменя типа на билатерал и примерно искам да задам стойност, примерно 0,1 в плюс. Горния размер винаги е в плюс. А долния, ако дори да не го изпиша, примерно направя 0,5, т.е. 500, обърнете внимание, че стана в минус. Ако искам обаче да го задам в плюс, изрично ето тук отпред ще трябва да застана и да вкарам плюс от клавиатурата. Тогава имам допуск 58 мм плюс 0,1 плюс 0,05. Сега да обясня нещо за допуските. Като съответно допуските са много важна част от машиностроението и фактически ако видите някъде в един чертеж допуски, това означава, че този размер е с много по-висока степен на точност от всички останали размери. Ако някъде имате 48 мм, както ето тук имаме 48 мм, за да твърдим, че детайла ни е точен, ние трябва изрично да проверим какъв е допуска и ако, както сме посочили 12-ти клас на точност, ето тук, то 12-ти клас на точност от 18 до 50 мм е плюс-минус 12 мм, т.е. допуска ми е плюс-минус 0,12. И означава, че ако този детайл погледна 50 мм, то ако той е в рамките на, да кажем, от 49 и 88 до 50,12 мм, то е точен. Но ако искам да задам по-голяма точност, примерно в случая само 500, 500 може да се приеме, че при 58 мм е някъде 5-6 клас на точност. 5-6 клас на точност можем да кажем, че се използва 6 клас на точност се използва в автомобилната промишленост, примерно в изобщо в машиностроение се използва 7-ми клас на точност, свободните размери са по 13-ти клас на точност в машиностроението, докато при да кажем автомобилната индустрия се използва 12-ти клас на точност при свободните размери, а 6-ти клас на точност при размерите, които са с по-голяма точност,
Това могат да бъдат примерно лагери, валове, шийки за лагери и така нататък, тъй като лагерите са с много голяма точност и съответно има правила, при които се определят допуските между вала и отвора, съответно дали желаем вала и отвора да се сглобят чрез стегнатост, чрез преходна сглобка или чрез гарантирана хлабина. Като преходната сглобка е полустегната, но позволява в един момент да превърти. Има примерно сглобяване на зъбно колело към вал, освен че се използват шпонкови съединения, понякога се изисква самата сглобка между вала и зъбното колело да бъде със стегнатост, като това сглобяване много често се получава чрез примерно охлаждане на вала и нагряване на зъбното колело, след това се поставят при достигане на нормална температура и зъбното колело и вала проникват един в друг и се получава нещо като заварка. Така че в машиностроенето има доста случаи, при които се изисква висока степен на точност и запомнете, когато имате размер, който няма допуск, той е неточен размер. И обърнете внимание, че не се създават детайли с размери от типа 50,12 мм. Няма значение как сме го измерили, както коментирахме. Детайлите при проектиране особено, не при редизайн, а и при редизайн също е добре, да бъдат винаги точни. И в случая това нещо се е получило. Останаха ми още няколко неща да кажа за детайлните чертежи. Тези неща се намират в layout, view layout. Аз ги прескочих. Това са така наречения детайлен изглед. Представете следната ситуация. Искате ето тази зона да е изведете навън. Тогава може да изберете Detailed View, да отидете до елемента, който искате да посочите. Примерно ще застана в средата и ще направя ето това кръгче. Когато направя това кръгче, той си включи B, само че аз ще го поправя после на C. Това е детайлен изглед. Ето пише детайлен B, аз ще го поправя на C. Казвам ми, че е с Scale 2 към 1. Ако имам нужда от по-голям размер, примерно искам да обозначат само тези размери тук, отивам в Annotation, избирам се Smart Dimension, избирам тази линия, избирам, т.е. уразмерих този размер, въпреки че исках да уразмеря този. Сега, когато уразмерявате, трябва забележете как заставяйки над линията, линията смени цвета си и се появи един символ като ръб на цилиндър. И така мога да обознача ето този елемент. Съответно, ако имам нужда, мога да преместя този елемент. Ако имам необходимост от друг начин на изобразяване, мога да избира ето тук. Ако имам нужда от друг скейл, примерно ето ги размерите, скейловите, примерно 5 към 1, да го направя още по-голям. Така че това е детайлет или детайлен изглед или частичен изглед, който може да бъде. Това се отнася обикновено за много малки елементи от детайла, който могат да бъдат изнесени. Съответно, ето тук мога да преместя буквата, за да се вижда. Съответно, мога да увелича или да намеля кръгчето, което съответно в кръгчето показва какво съм отнел. Следващото интересно нещо е, когато е необходимо, примерно, да не използвам този разрез, а да използвам частичен разрез. Това става чрез така наречения Broken Out Section. При него отивам и с Spline, очертавам зоната, където искам да направя частичен изглед. Само че не забравяйте, че този частичен изглед ще остане на този чертеж, така че аз ето така го заградих. След като го заградих, сега тук има един тънък момент, хубаво е да си включите превю, за да виждате. Добре е да не променяте тези размери, но имайте в предвид, че този depth, примерно тук може да посочите някаква линия или повърхност, до която искате да достигнете, примерно ще пробвам с посочването ето на този ръб. Не ме пусна, но тези 10 мм означава, че сте отишли на 10 мм.
Да не забравяме, че болта ни, най-големият му размер е 17 мм. Може би, ако избера 17 делено на 2, ще излезе по-коректно. И ето, нещата са окей. Тук трябва да сметнете максималния размер, който имаме. В случая 17, раздели го на 2 и отидох точно в средата. Иначе, ето ви е линията. Виждате ли тази жълтата линия? Тя показва точното място. Когато беше на 10, тя беше малко назад и не се виждаше резбата. Сега ще кажа окей. Сега мога да отида тук и да хвана тази линия, да кликна два пъти върху нея. Само че защо не ме пуска. Така, явно когато преди да излезем от този... Не ме пуска. Тук имам начин на штриховане, по принцип той се взима от материала, но ако има нужда от смяна на штриховането, мога да го променя. И ето, виждам този частичен изглед, който се получи тук. Така, важно нещо, което ще направя в заключение, когато се правят чертежи, е... И ще го запиша, като ще го запиша със същото име, какъвто е детайла ми. Важното нещо е, че когато се прави чертеж на детайл, трябва да се дадат всички размери, които са необходими, за да бъде изработен. Резби, дълбочини на резби, допуски, сглобки, ако е необходимо да окажете, допълнителни... изисквания за точност, като допуски, геометрични отклонения, като перпендикулярност, отклонения от успореност и така нататък и така нататък. Направа на разрези, направа на сечения, частични изгледи и така нататък. Като всички елементи, които задаваме, трябва да бъдат свързани с това, което искаме да изобразим и то да може да бъде изработено. Тоест, при детайлните чертежи е задължително да дадем всички геометрични размери за изработването му, плюс допуски, сглобки, отклонения, геометрични отклонения, отклонения от грапавости и така нататък. Тъй като ако не ги посочим тези допуски, сглобки, отклонения от грапавости, бази и така нататък, детайлът ви може да бъде изработен, ще бъде изработен некачествено за вас, защото не сте задали примерно грапавости, които са ви необходими. Примерно грапавостта може да бъде заради това, че в определена зона искате да имате много плътно прилепване на болта към, да кажем, отвора, с цел да не пропуска, да кажем, течности, било то гориво, масло или така нататък. Именно с тази цел и с по-големия допуск, т.е. по-малки стойности на допуска, т.е. по-голямо изискване към самия размер, може да постигнете такава степен на обработка, при която да няма протичане на материал покрай този елемент. Ако го дадете много груб, дори ако не зададете някои от тези опции, има опасност детайла ви да не може да се сглоби, защото другия детайл също се изработя с някакви степени на точност. Ами, това беше за изработването на детайлен чертеж. Сега ще ви покажа как се създава чертеж на сглобена единица. Ще затворя болта и аз съм си отворил предварително центрофугата, която направих в предходните лекции. Сега ще и направя чертеж. Направата на чертеж, сега нека да премина по другия път, да избера първо нов, за да видите пътя, да си избера drawing, да кажа ОК. И когато отворя drawing, директно съм запитан какъв ще е формата. Няма да използвам тези. Бих могъл да махна отметката и само че не виждам моя формат. Ще избера Browse. Ще се избера A4 BDC. Ще кажа ОК. Когато стартирам детайла, ето тук се стартира, ако имах повече от един детайл, мога да го посоча и да кажа ОК. Само че този метод малко не работи. Тук мога да си избера какъв изглед, но аз ще затворя и ще отида ето тук вдясно. Ще се отворя моя чертеж, който е наличен. Ще му кажа да се обнови, за да покаже всичките ми изгледи. И имам тази центрофуга. Сега ще си избера един от изгледите, в който ще работя. Да кажем, нека да бъде фронт. След това ще изчертая
продължавам да изобразявам изглед в погледнат от лявата страна, изглед погледнат отгоре и един 3D изглед. Като този 3D изглед аз го сложих, отидох наляво, но избрах Escape и ще се върна. Така, имам ги детайлите, мащабът им е много малък, бих могъл да отида в Properties, задължително е да вляза в Properties, заради First Angel и тук имам 1:5, ще избера 1:2, те ще се получат малко по-големи, отколкото са ми необходими. Фактически софтуера се опитва да ми помага във всеки един случай. Сега тук ще трябва да добавя първото нещо, което ще направя. Обаче ми се появи грид. В случая няма да се опитам да го премахвам, включил съм го от някъде. Мога да направя разрези, мога да направя други важни неща, но в случая това не е толкова важно. Важното е да кажем какво трябва да имаме при сглобените единици. Първо ще отида и ще дам наименование на самия детайл. Сега как става от това, малко бързо го направих. Когато посочите центрофугата, някой от изгледите му, може да отворите асемблито. Ако искате да отворите определен детайл, искате да отворите само цетката, посочвате самия детайл и имате Open Path. Ако искате да отворите да кажем друг детайл, посочвате го, но може да отворите и асемблито. Ето тук имате детайла, който сте посочили, и цялото асембли. Така че аз отворих асемблито, ще му въведа няколко стойности. Първо, ето тук, нека да задам, материала няма да задам, ще задам само теглото. Избирам Weight, типът е текст и след това избирам Mass. Казва ми, че с тегло 63 грама. Тук ще напиша на кирилица автор. Тук ще напиша проверил. Тук ще напиша сглобена единица. Ще го кажа, че е един брой. И ще напиша, че това е центрофуга. Сега, важно нещо, това нещо е хубаво да се направи за всеки един детайл. Ще вляза в цетката и ще напиша само името и другите неща трябва да се попълнят, но ще напиша тук цетка. Тъй като ще ви покажа как като се прави чертеж, се прави и Bill of Materials. Хубаво е да се попълнят всички данни, като тегло, материал и така нататък. Тук материала ми не е посочен. Може би, ето тук е хубаво да отида и да кажа, че материалът ми е Plain Carbon Steel. Тук съм избрал някаква пластма, сега може би ще се промени размера. Така, тук ще избера Save All. Записи всички детайли. Не Save As, а Save All трябваше. Така, записахме центрофугата. Да зададем на ще напиша само корпус пластмасов. Когато се обозначават детайлите в машиностроението, първо се пише съществителното корпус и след това се пише другите пояснителни елементи, било то прилагателни или основно прилагателни, корпус пластмасов. Така, имаме на корпуса. В центрофугата може би трябва да изпиши името от центрофуга Philips. Philips, окей. Връщам се в чертежа. И виждате, че тук се попълниха центрофуга, сглобена единица, масата стана 100 грама, мащабът е 1:2. При сглобените единици, освен Centerline, което е хубаво да се зададе, и съответно Center Mark, примерно ето тук на този външния, основните размери са свързани с сглобяване.
Примерно да се дадат габаритни размери. Като размеряването има някакви възможности за различен начин на размеряване. Примерно ето тук ще окажа височината. Тъй като детайлите някъде в други чертежи са обозначени и оразмерени, тук можем да дадем някои характерни неща за сглобяване. Примерно може да дадете, аз ще задам външния диаметър, но по принцип вътрешният, тъй като той е важен, може да се даде някакъв допуск, примерно тъй като има сглобяване. В забележките може да се окаже, ако има някакви изисквания към сглобяването, примерно сглобяването на цетката към пластмасовия корпус става чрез в процеса на изливане на пластмасовия корпус. Другото важно нещо е да направим така наречения Bill of Materials, той се намира в Annotation и тук имам Table, като са фактически тук мога да избирам различни типове Tables, но в случая ще работи само Bill of Materials. Bill of Materials е равностойно на нашето понятие спецификация. Сега ще го поставя. Първо тук имам възможност да избирам. Казвам ми, че Top Level Only. Примерно ако имам две асемблита с много детайли, ще ми покаже само. Ще направи Bill of Materials на сглобените единици. Parts Only. И Intended. Това е възможност да показва и сглобените единици и детайлите към тях, но работи малко некоректно. Така че или Top Level Only, т.е. само сглобените единици или само Parts. В случая ще избира само Parts и той ми създаде таблица, като в таблицата имам следните неща, които са по подразбиране. Първото нещо е Item Number, аз ще си преместя таблицата тук. Имам някаква Description, но в случая ето тук отпред е Part Number, автоматично се вземе от името на файла. Ето имаме Metal Plate, цетка, Body, Juice Abstractor и центрофуга. Description е описание, но аз ще го сменя и как става смената? Заставам на C, появя се на стрелка, кликвам два пъти и вместо Description ще използвам Title. Спомнете си, че Title беше името, което въведох. Имам корпус пластмасов, цетка и един елемент, който липсва име. По принцип това е пластмасовия детайл, който имам ето тук. Ще го отворя. И ще направя, ще му дам име резец. Ето тук в title. Приключвам името, затварям, мога да задам тук някакъв материал, нека да избера този черния карбон Marble Cast Iron. Връщам се. И виждате, че тук се промени. Ако не се появи името, натискате този бутон или Ctrl Q. Следващото нещо или последното нещо, което ще ви покажа, това са така наречените Auto Balance. Посочвам си изгледа, който искам и казвам направи Auto Balance. Като съответно тук мога да окажа къде да бъдат. Мога да бъдат отгоре, мога да бъдат отдолу. В случая ще избера да бъдат отдолу, мога да бъдат вляво, дясно, мога да бъдат разположени под формата на квадрат или да бъдат завъртяни. Аз ще си избира или долу или вдясно, да кажем хайде дясно ми харесва. Когато избирам вдясно, имам детайлите, имам съответно една линия, така наречената Magnetic Line, към която са закачени тези балони. Ако някой от детайлите липсва или искам да му променя номера, примерно като начин на изобразяване, мих могъл да кажа, че трети номер, посочвам го, искам да стане примерно втори. И тогава той автоматично разменя местата на този елемент, който беше втори и съответно ги преправя в таблицата. Записвам си чертежа, обикновено чертежа е с същото име, каквото е и основния детайл и се намират в една и съща папка. Ами, това беше за днес.